Идвайте хора, аз съм Тайга Пливиге и това е втори епизод на моето Майнкрафт оцеляване. В този епизод ще ви кажа една много тъжна новина. И тя е, че аз заснех втори епизод, но нещо стана с него и той се изтри. И не мога да го кача в YouTube, за което аз много съжалявам. Аз в него епизод бях направил някои новости. И нека да преминем към тях. Първото е, тук леко съм изравнил терена. И тук съм озавел тая дъбчица, тъй. Малко така стълбички, тук оградки. Тук съм му набрала така отвътре. Орудие. Едно пъти са стълбички чак до бедра отива. И тук направих една средна фирма, да кажем. Чакайте да оберем. И тук едно стълбище, което на никъде не води, просто тук мога да направя по-нататък нещо като фирми за животни, ако докарам де. Като това мога да го допълня. И да, хора, съжалявам, че внимайте да гледате целия втори епизод. Аз ви казаха, че епизода се изтри нещо, не знам какво стана. И надявам се този клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк и се абонирайте за мен. И очаквайте епизод номер 3 на моето Майнкрафт оцеляване. И до нови срещи!